комисия по финанси прие закона за стейблкоините, който изисква издателите на стейблкоини да държат резерв американски съкровищни бонове. Предстои приемане на закона за биткоин на сенатор Лумис. Наблюдаваме подобни законови инициативи в Китай, Русия и други страни. От гледна точка на краткосрочните цели на този план е да се създаде паника на Уолл Стрит, срив на индексите и бягство на инвеститорите към по-безопасни активи, като например 10-годишните държавни ценни книжа. Този натиск също така цели да накара Федералният резерв рязко да намали лихвения процент и да започне програма за количествено облегчаване, т.е. кешки принтерът да направи бррр. Това ще даде възможност на САЩ да рефинансират дълга си при по-ниски лихви. През следващите 9 месеца предстои падеж на близо 9 трилиона долара американски дълг. Всичко това ще доведе до голяма обезценка на долара, но не спрямо другите валути, а спрямо биткоин и златото, като същевременно долара ще запази статуса си на глобална резервна валута.